Намирам се на последните метри преди водопад Момин скок. Тръгвайки от язовир Негованка, достигам до това вълшебно място, което се явява край на Еменската екопътека. За съжаление, този мост, за който съм сигнализирал и миналата година, не е поддържан и не е в никак добро състояние и след няколко години вече стане неизползваем. Но на сметка на това пък, я вижте докъде води. Страхотният водопад Момин скок. Наистина вълшебно място. Само да премина внимателно гладките последни камъни. Има едно семейство, което са избрали тази дестинация. Здравейте! Здравейте! Истински разкош! Сега водата наистина много, когато сме идвали, е била двойно по-малко. А горе виждате и съоръженията от екопътеката, която вече, за съжаление, не е използваема. Но по сметка на това, ние ще идем до село Емен, за да видим началото и гледките към самия каньон, който е с дълбочина, може би 60-80 метра. Поздрави от водопад Момин скок на река Негованка. Едно наистина вълшебно място.